Добър вечер! Здравейте! Намираме се на територията на Свободен глас в предаването Апострофи. Честита нова година! Нека тази година бъде здрава, силна, щедра и благодатна. Година, в която се надявам, както е казал поета, ние българите тайно и полека да порастем с няколко века. Днес искам да ви представя един по-различен поглед към случващото се у нас и по света. Геополитическите, икономическите, финансовите, социологическите, психологическите и дори военните анализи дават един по-скоро частично обяснение на развоя на събитията, които тресат света. Дали има друг фактор, който определя тези движения и процеси по един недоловим за нас начин? Дали определящата роля на Земята, като домакин на всички ни, които не можем да се разберем за ресурсите на за златото, за петрола, за въглищата и за редките елементи, за енергията, не управлява всичко това чрез климата? Земята определено е сцената, на която се разиграва всичко това, и тя си има собствени сценарии, които обаче ние рядко отчитаме. Историците са тези, които могат да ни предложат една оценка на случващото се от малко по-висок порядък. Те са стъпили на вече случилото се векове назад и могат да ни предложат доста по-универсално обяснение на всичко. И така представям ви нашия събеседник тази вечер. Това е доцент доктор Георги Димов от Института по балканистика към Българска академия на науките. Той е историк, археолог с интереси в средновековието като история, изкуство, археология, нумизматика, икономика, университетски преподавател. Специализирал е в редица балкански и европейски научни центрове и академии. Защитава докторантура в Софийския университет през 2014 година. Издали сте книга "Балканският свят в епохата на комнините". Това е едно вълнуващо изследване на 104 годишен период, в което вие, опирайки се на голям брой писмени археологически извори, документи и свидетелства, включително изследвания върху климата, рисувате картината, пълнокръвната картина на живота в това време. Първият тираж е вече изчерпан, което говори за интереса към този труд. Подготвяйте и втори. Сега, преди да захванем темата за климата, която е изключително интересна от вашата гледна точка на историк, ми се иска да кажете накратко вашия коментар на историк за начина, бих казала зловещия начин, по който завърши 2023 година, с една зрелищна екзекуция. Разчленяване буквално с флекс, а после изяждане буквално във вид на торта на един паметник на съветската армия, като ми се струва, че в това нещо най-дразнещата дума е съветската армия. Така, нескопусните промени в българската конституция също са един вид екзекуция на националния ни интегритет по-скоро, като тече някакъв разпад, който сякаш е обхванал всичко хоризонтално в географския смисъл и вертикално, защото има разпад от телесния ни интегритет, като тук визирам разпада на ценностите, свободата да избираш дори физическия си, човешкия си пол и западно-либералните ценности, които ни се налагат. Минаваме и през разпад на българската държавност и т.е. на стария световен ред, и някак си настъпва нещо ново, което лежи върху отломките на старото. Кога и как започна според вас всичко това и какъв е вашия коментар на този край на 2020? Аз първо искам да поздравя зрителите и да им пожелая една много успешна и здрава година. Най-вече здраве, защото това е основното, което трябва да ни крепи в живота и най-ценният ни ресурс. А сега, относно вашите думи за съветски, за неолиберален модел и така нататък, да, наистина, ако погледнем виждането за времето, за развитието, ще видим, че в тези идеологически строеве, където отсъства, разбира се, религията, отсъства много често и здравата наука или науката, всичко се движи възходящо нагоре в едни идеални, прекрасни времена. Всъщност, за съжаление, историята ни дава семречна картина, а днес живеем по една или друга причина във време, където се води реалполитик, където основната движеща сила всъщност са ресурсите.
Оказва се всъщност, че и климата е един такъв ресурс, който се използва много пълноценно за една икономика без изходи. Днес живеем определено в една икономическа криза, в една икономика без изходи, която много често няма решение. Видяхме пандемията, видяхме войните, виждаме едни постоянни конфликти, които се водят основно за ресурси. Няма какво да се лъжем, това е основната дума — ресурси. Когато идеологиите отсъстват, когато религията отсъства, основното е личния интерес, реалполитика и борбата за ресурси. За съжаление, климат се превърна в един такъв ресурс и той изцяло се вписа, изцяло влезе в контекста на тази неолиберална идеология, която много често унищожава миналото. Основният аргумент, с който ние историците работим, е сравнителния анализ, а основният враг на тази идеология, защото тя веднага ще каже един научен поглед, веднага ще се обоснове на това, че един паметник е символ на паметта. Всъщност всяка една епоха има и добри и лоши страни. Ние правим анализ. Разбира се, лошата история е много важна и поучителна и ние не трябва да я забравяме. Какво е лоша? Всъщност за нас е лоша, за някой други е била добра преди нас. Така че условията лошо, добро, красиви, умни, интелигентни, това са неща, които са условни термини. Ние работим с малко по-различни термини. Учените се опираме единствено на архиви, доказателства, свидетелства, било то писмени, археологически и така нататък. Тоест, всеки един паметник е памет за нас и той не трябва да бъде унищожаван, защото напомня за това, което се е случило, за добро или лошо, и той всъщност много често има и положителни последици за нашата държава. Това, че всъщност е избегнато едно разчленяване на държавата след Втората световна война, че тя не е попаднала след победените, а от друга гледна точка може пък на тези същите хора, които сега искат неговото унищожаване, да напомня за една друга епоха. Още повече от чисто изкуствоведска гледна точка, социалистическото изкуство, социалистическия реализъм всъщност е доста ценен днес от някои държави. Той би бил една голяма атракция туристическа, така че тук темата мисля, че е излишна да се коментира. Просто това е един варварски акт. Но за циклите в историята и за цикличността, защото ние историците все повече и повече, особено хората, които работиха в така наречения лонг дюре, това е един термин в историята, големия поглед на историята. А само да отворя една скоба, всъщност съвременните идеологии отричат дългия разказ, големия наратив. Те казват всъщност събитийната и частния случай, събитийната история. Днес по телевизията гледаме винаги частния случай. Дават едно лице, пострадало, не знаем действително каква е биографията му, то разказва една драматична история, но ние вадиме това от контекста на цялото. Човек с интелигентен, критичен поглед, който наистина е запознат с фактите и документите, винаги би имал цялостен поглед върху дадено събитие. Липсва днес цялостния и критичния поглед върху събитията. Да се върнем на темата за климата. Когато изготвих моето изследване, всъщност аз забелязах, че нашата историческа наука до голяма степен някакси изостава или се връща към едни по-ранни стадии в своето развитие. А по-ранни стадии, говоря романтични, автохонни и така нататък, много от които са отречени днес от науката, а всъщност някои други школи, като френска, немска, най-вече английската и френската школа, отдавна бяха започнали да работят с една социална школа, с една социална наука, която развива малко повече погледа към човека, към климата, към ландшафта на историческото развитие. Тоест не само към едни добри или лоши владетели. Това дали един владетел е добър или лош, ние даваме оценката днес. Дали е проницателен, всъщност проницателността и отношението към бъдещето на един владетел да бъде гадател едва ли не е нещо много относително и днес ние го виждаме през нашите очи. Тогава определено един владетел, особено в средновековието, е трябвало да бъде най-вече човек, който е изключителен филантроп, който е трябвало да почита, да бъде едва ли не земната представа и въобще наместника на Христос на земята и се държи като него, а не толкова да има тази проницателност, която ние днес търсиме, политическа най-вече. Затова се опитах върху климата, населението, върху представата, защото не трябва да се лъжем. Аз тук искам да направя едно уточнение, за да не се бъркат нашите зрители. Термини като Византия, като средни векове, 100 годишна война, някакси ние историците даваме тези термини в съвремието. Това са съвременни термини. Никой в средновековието не е знал, че живее в средните векове, никой не се събудил в Ренесанса, никой не е знал, че воюва в 100 годишната война, никой не е знал, че ще го наречем един ден византиец. Те са били ромеи и римляни по себе си. Така че ние даваме едни термини, за да опитомим времето. И всъщност, ако избягаме от тези идеологии, затова почнах моето въведение, ако избягаме от идеологията, ще открием, че историческите цикли, икономическите, времето, климата, всичко това се развива циклично. Много често ние наслагваме един цикъл върху друг. Това се опитах аз да направя върху тази географска карта с населението, с пътищата, с комуникациите, с храната, облеклото, въобще цялото отношение наложа политическата история отгоре и да види какво се получава. Получи се един интересен резултат, който най-вече ще оцени читателя. Но като цяло климата е много важен аспект в наше време, но той се превърна в ресурс. Как се превърна в ресурс? Ако ми разрешите, тук ще разкажа така накратко. Да, това е интересно. Как може климата да бъде ресурс? Когато 70-те години на миналия век, до голяма степен един кръг около Ал Гор така условно загуби изборите,
те захванаха една тема, която има огромно бъдеще. Това е най-вече темата за климата. Разбира се, те беше разгледан от бизнес аспект. Самия Ал Гор нямаше такова образование, той е изкуствовед. И този кръг всъщност търсеше решения, за да може да дава съответните разрешителни, да може да разрешава къде има вредни емисии, къде има парников ефект, който между другото ще отворя една скоба, че не е толкова опасен. С малко ще говорим за това нещо. Разбира се, той първо се опря на науката. Това е една стара традиция. Разбира се, в едно прогресивно общество, каквото беше американското тогава, какъвто беше света тогава, доста прогресивен, трябваше да се облегнем на науката. Имало е допитване до близо 20 000 учени. Около 19 000 от тях твърдо са отказали да подкрепят това нещо. Напротив, по-голямата част са се обявили против такива виждания за константа на климата и едва ли не, че антропогенния, т.е. човешкия фактор е решаващ за промяна на климата и както те го наричат тогава глобално затопляне. Един термин за глобален климат, глобално затопляне. Това са абсурди, които всеки един специалист и в историята, и климатолог, разбира се, би определил като нещо ненаучно, защото някъде климата се подобрява, друга да се влошава, той не е константен навсякъде, това е абсурдно. Така че тогава се появи тази идея за борба с климатичните промени, за намаляване на въглеродните емисии. Едва ли не някой да решава къде да се намаля, къде да не се намаля, кое да се разрешава, кое да не се разрешава. Всъщност това е един изключително цветущ бизнес, кой да продава нещо, кой после да спасява от това нещо и така нататък. Създаде се проблем, за да се предложи решение. Тук в духа на тази неолиберална политика, която 70-80-те години също процъфтя покрай Рейган и Тачер, всъщност нещата изключително добре паснаха едно с друго. И кръга, може би около Ал Гор, това е едно изключително гениално, зловещо гениално решение, използва един ресурс, който от тогава не беше използван. Това са актьорите, музикантите, т.е. решиха да пробват на такава кампания. Много агресивна кампания, заложиха на нея и всъщност вместо учени, те заложиха на актьори, на известни музиканти и така нататък. Ефектът беше потресаващ. Всъщност хората бяха много впечатлени и повярваха в това нещо. Тоест, едва ли не им пробутаха, медийно им прокараха една информация, която те повярваха в нея и станаха съпричастни. И в крайна сметка този експеримент се оказа изключително печеливш и така наречената мека сила чрез киното, Холивуд, всъщност тогава започна да набира изключително голяма сила. Днес я виждаме в пълния разцвет, който между другото върви вече към опадък, но все пак 90-те години, след 2000-та година, Холивуд и въобще холивудските модели и въобще пропагандата, медийна, кино, телевизия, музика, шоу-бизнес, които днес са и крепителите на долара, се оказаха до голяма степен основните хардлайнери на дадени идеи в бизнеса, в икономиката и така. Не трябва да се лъжим, става въпрос единствено за пари и за то за много пари. Действително, с климата през вековете се развива изключително циклично, изключително динамичен. Климата никога не е константен. Това нещо е абсурдно и не дай си Боже да бъде константен, защото това ще бъде пагубно за самата ни планета. Всъщност, ако питаме един специалист, който се занимава с климата или един астроном или един климатолог, всъщност те ще кажат, че ние живеем в междуледникови епохи, защото ледниковите епохи са изключително важни, дълги, като цяло от 15 до 10 000 години при Христа завършва последната ледникова епоха и оттам климата има постепенни захлаждания, затопляния, които ние, историците и климатолозите, наричаме много често малки или ледникови епохи или съответно климатични оптимуми и минимуми. Такъв оптимум и минимум постоянно се съпътства. Всъщност учените се мъчат да напаснат цели цикли. Астрономите работят с такива цикли, ги обвързват с слънчевите петна, с слънчевите изригвания, радиация и така нататък. Тук веднага искам да отбележа ще се опитам по по-прост начин да го обясня, по един по-обикновен начин, защото и за мен е твърде сложно и всъщност за всички хора е твърде. Ние виждаме само една буква от целият надпис. Цялата планета е един много сложен механизъм с водните цикли, с дъждовете, с теченията, с циклоните. Всичко това обаче влияе на човешката история, на изчезването, на появяването на империите, на човешките миграции, още от неолита до днешно време. Тоест, великото преселение на народите, да кажем, или факта, великото преселение и то много велики преселения. Всъщност днес много учените говорят не само за едно, а говорят за второ, за трето велико преселение на народите. Но е факт, когато има застудяване, ето ще ви дам един интересен пример, много често това води и до засушаване. Не винаги топлината води до засушаване. Когато води до заледяване, всъщност има заледяване, нисък дебит на реките, това води до засушаване на някои морета. Пример е Каспийско море, тук ще ви дам един конкретен пример и един от най-мистичните народи, за които се изписа страшно много, тъй като те са единствената империя степна, която приема юдаизма, занимава се усилено с търговия и това е всичко по климатични причини. Това са, например, хазарите.
Каспийско море в своя дебит е изключително динамичен, то се свива, то се разширява и когато тръгнаха да търсят основните столици на хазарите, Итил и Семендер, всъщност те се оказаха дълбоко под водата. Експедициите, които се правиха тогава от Артамонов, от Гумилев, всъщност откриха, че те са дълбоко под водата. Цялата защитна стена, която ставала с Анитски Иран и китайците и до голяма степен Византия през Дербент, през Каспийските порти, всъщност през Кавказските врати, както ги наричат, всъщност също до голяма степен е под водата. Това се оказва, тъй като Каспийско море много често заради своите трансгресии увеличава, намалява дебита си. Също случва и с Черно море, така черната нимфейска трансгресия. И точно през този период, който вие казвате, Великото преселение на народите, още почвайки от 4, 5, 6 век, всъщност се наблюдават и много интересни климатични промени. Те са много добре описани обаче в изворите. И аз това много често се ме етапа, че ние истористите разполагаме с много по-широка гама и база от документи, от извори, които разкриват тези климатични промени. А все пак хронистите на своята епоха са обичали да описват необикновените явления, много често описват драматичните кръвовите събития, много рядко забравят за щастливите и плодородни години, повече описват драматичните събития и това е съвсем нормално. Днес се случва абсолютно същото. Така че по време на Великото преселение на народите, примерно по тази нимфейска трансгресия, точно през 6-7 век, започват няколко много ключови събития. Предполага се, че има изригване на вулкани, предполага се, че в Папуа Нова Гвинея през 536 година изригва един от най-големите вулкани. Черно море съответно залива част от бреговете, има сведения за цунамита, част от портовете от пристанищата са затлачени от водата, много земетресения, промяна на климата и както виждаме ние римляни през 2 век, когато един климатичен оптимум, едно затопляне има тогава много висока температура, даже по-висока от днешното време, по време на златните години на Римската империя. Всъщност, през 5-6 век виждаме едни хора вече не облечени в тоги с калиги, сандали, а виждаме облечени с кафтана, който навлиза през номадските народи, с кожуси. Изчезва европейският лъв или пещерния лъв, както му казват преди това. Изчезват някои видове, променя се покривката, растителната от широколистни към иголистни дървета. Това се хваща много добре през дендрологията. Тоест имаме една голяма смяна не само на модела на обществото, не само промяна на мисленето и на разбирането, но промяна от облеклото, храненето до самите култури, които са се гледали и разбира се отключва най-важния фактор. Той е един сложен механизъм, който като води до климатичните промени, до застудяване, постоянни валежи, някъде засушаване, съответно намаля имунните сили на организма, тъй като се гледат монокултури, моравото рокче прираща, се появява някои съответни гъби, които са отровни и това води до тези големи пандемии, които се отключват по време на тези климатични минимуми. И всъщност се доказвам, че тези локуси, които са в Мала Азия, в Азия, в Африка, всъщност се пораждат именно при такива климатични промени. Това е един много сложен механизъм, който ние хората още не можем да разберем. И много науки, биолози, вирусолози, климатолози, астрономи, всъщност навързвайки всички тези неща и работейки интердисциплинарно, стига до някакви общи теории, които обаче напълно противоречат на това, което ние говорим за константния, т.е. непроменимия климат и това, което аз наричам едно човешко самочувствие, че едва не човека своя антропогенен фактор променя природата и променя климат. Това за този етап все още е невъзможно за човека. Вие казвате, че този недостатък на подхода, да гледаш цялата картинка, не да вадиш и да правиш големи изводи, генерални от елементите, без да виждаш връзките. Значи е имало глобално затопляне, просто то не е било наричано така на времето и то е определило съдбата на почти цялата планета, на отделни места, където, както казахте, каспийците не са били, т.е. хазарите не са били водолази, нито пък най-старото злато Варна е открито в морето. Свързано е с промените в Черно море, с тази култура Арарто всъщност, преди това с големия потоп, знаете. Всъщност, знаете ли, че след ледниковия период има огромно покачване на морето, заливане, откъсване, големия океан, който е остатъците на вътрешните морета. Всъщност това са периоди, които са процеси, които са свързани много пряко с климатичните процеси, с слънцето, с слънчевите петна. Но тук аз искам да обърна внимание на нещо друго. Че целият този процес, колкото и да е сложен, днес различни науки, най-вече астрономията, дава някакъв отговор и някакви цикли, които ако се напаснат едни с други, могат да дадат някаква представа на хората. До голяма степен и земетресенията, и вулканичната дейност, свързани с фазите на Луната, на Слънцето, но до голяма степен, въпреки че това
този warm period или това затопляне, климатичен оптимум през 11-12 век, например захлаждането през 6-7 век, то продължава всъщност до 8 век. След това има ново захлаждане, така че ние малък ледников период, който обхваща Евразия, поражда черната чума, всъщност черната смърт през 14 век, поражда редица пандемии. Всъщност това до голяма степен науката го открила, вече има изследвания, но те някакси не се толерират. Имаше дори, срещах се някои астрофизици, астрономи, едва ли не е забрана да се говори за тези слънчеви петна, за тези слънчеви цикли. Те са 11, 22 годишни, вече има и 100 и 200 годишни. И ще ви дам един пример, защо това вреди на съвременната геополитическа обстановка. Има минимуми на Далтон, Маундер, на Орт и така нататък, които всъщност твърдят следното. Ако наложим, тук вече говорим чисто практически, тези цикли върху историята, ще видим, че всъщност в нечетни числа много често на векове има захлаждане през втората половина. Този извод, до който стигат астрофизиците, всъщност е, че във втората половина на 21 век ще има захлаждане. Всъщност всички тези постъпки към слънчева енергия, към зелена енергия ще бъдат излишни. Тоест тогава ще видим как същите тези хора, които сега в момента прокламират тези идеи, те ще ни спасяват от тези идеи, ще събират данък за съхраняването на всички тези панели, на тези всички елементи, които са свързани за рециклиране и така нататък. Тоест това е един бизнес за много пари. Тези специалисти твърдят, например, и в България имаше такъв специалист, който дори прави такъв проект, свързан с петната на Слънцето, и той твърдеше, например, че атомната енергия е единственото решение в този случай, защото това е истинната безопасна енергия, която може да бъде ефективна в този случай. Тоест виждаме постоянна промяна на климата и тя е много сложна като движение. Ако си представяме една флуктуация, постоянно нагоре и надолу, всъщност тя има множество изменения. Имаме 3 вековни затопляния, например, в които имаме и минимуми, имаме застудявания, в които имаме максимуми и минимуми. И тези застудявания и затопляния, пак ви казвам, и тук искам да подчертая това нещо, защото ние не трябва да си представяме, че на Земята се случват навсякъде положителни или отрицателни процеси. Ако някъде това води затопляне, всъщност както в книгата го открих това нещо и го описах много подробно, този процес през 11-12 век води до връщането на маслината, до затоплянето на Балканите в южната част и до връщането едва ли не до климата в римските времена, т.е. с 1-2 градуса по-топло от днес, то в нашите земи между 11 и 12 век настъпват много странни процеси. Всички автори, които описват нашите земи, които всъщност са сърцето, центъра на първата българска държава, една империя, която се заражда и всъщност е призната от източно-римската или византийската империя, и ние днес трябва да се гордеем с този факт, защото това е едно от първите царства и самия Фердинанд стига и обляга на този факт, всъщност се покриват с растителност, стават непригодни за обработка. Плиткото рало не може да ги обработва добре и се говори постоянно за диви зверове, растителност отвъд Хемус. Има битка за земи по това време. Големите манастири раздават земи, всеки търси земи за обработка, защото има голяма търговия. Италийските търговци изкупуват нашите земи, земеделието е много развито, но отвъд Стара планина, отвъд Хемус. Да. За съжаление, между Хемус и между Дунав, тъй като има множество замръзвания на Дунав, климат е съвсем различен. Тогава, между другото, един от най-интересните райони, Малка Скития, която по-късно през османски период става известна като Добруджа, от Добротица. Всъщност Добруджа, която има степен характер, също като унгарската Пус, където се населват и българите около Онгъла, защото има тревиста растителност, степна, изключително полезна за отглеждането за номадите и за тяхното животновъдство. Всъщност точно този период има силно засушаване и се появяват тези суходолия в Добруджа. Добруджа изсъхва по това време, чисто по климатични причини. Именно по тази причина, примерно, тежкият плуг не е усвоен на юг от Стара планина, защото почвата е изключително плитка, тя се обработва лесно и с лек плуг, т.е. няма нужда от този дълбок плуг, а пък напротив, през 14-15 век ще видим как техническите подобрения, впрегнатия кон, дълбокия плуг обработват земите във Франция, което дава много реколти и така, но при това те не могат да бъдат обработвани. Тоест климата води до технически промени, до социални промени. Много често тези застудявания, малки ледникови периоди водят до прогрес на хората и всъщност до технически прогрес. И тук пак ще се отхвърли веднага теорията, въпреки че Тойнби на времето, един голям учен като Арнолд Тойнби, залегна за развитие на човешките цивилизации на климата. Тук ще добавя един елемент, който може би последните години се откри, че не може да кажем, че на север, където е студено, има изключително развитие на хората, пък на юг няма такова развитие. Напротив, климата не е еднакъв. Ще ви дам веднага още един пример от историята. Това е прословутия пример с Винланд и с Маркланд, с откриването от викингите. Ние ги ричаме викинги, те са шли нормали. Тогава северни хора, с опитомяването и обработването на земите в
Исландия и в Гренландия. Гренландия е много добър пример за това нещо. Гренландия през 11 век е изключително плодородна, всички говорят за тлъста, богата почва, Гренландия, зеления остров, който обаче през 14 и 15 век изключително бързо замръзва. Датския крал, дори тогава той е датски и норвежки, дава един закон за евакуация, около 12 000 заселника има и всъщност в затоплянето по това време на моретата, на северните морета, водят до развитието на Новгород, на Ханзата, а до голяма степен и до големите открития към новия свят от така наречените нормани. И всъщност се оказаха, поне в гренландските и исландски саги, че има все повече и повече сведения за откритие на Америка от викингите и не само за Винланд, което се твърди за лозето. Лозето е типичният пример. Пак ще отворя една скоба, извинявайте, така че влизам от тема в тема, но това е много интересно. Един от големите изследователи на климата, може би най-големите френски историци, Ладюри, той написа една страхотна книга за климата и там отбеляза, че когато има затопляне, няма такива технически прогреси, но има войни, конфликти, защото населението се умножава много. Той твърди, че отглеждането и опитомяването на лозата, т.е. гроздобера всъщност решава за климатичните промени. Лозата по това време не се качва в Англия, стига дори до някои северни точки, които днес е немислимо дори си помислим, че има грозди. А в сведенията, в изворите има данни за такова нещо. Тоест, отглеждането на Винланд, т.е. в северните части и търсенето на Маркланд, на дърво, на определено дърво там, подсказва, че има съвсем друг климат и съвсем друга фауна. Също се случва между другото и по нашите земи, случва се и в Европа. Ако върнем дендрологията от гледането на пръстените на дърветата, ще видим, че и гористни и широколистни дървета постоянно има смяна на гористата покривка на континента. Има го също и тук, между другото, на Балканите. И поне в документите запазени от 8-9 век, тъмните векове на Балканите, по нашите земи, няма много данни за маслините. Самите дръвчета, понеже са изключително полезни и са твърди, се използват за обработка на кошници и така нататък, но не и маслини. Изведнъж през 11 и 12 век обаче зехтина и маслините стават основна стока за търговия от нашите земи, т.е. основно от южните региони, от Пелопонес, дори става символ на Пелопонес и италийските търговци се струпват и почват да купуват огромни количества, т.е. основен център за производство. Така че всички тези промени в климата водят до промени в агрикултурите, в храненето. Дори аз си мисля, че ако се върнем в една друга епоха, ще видим хора, които по съвсем друг начин разсъждават, мислят, заобиколени са от съвсем друга растителна покривка и в крайна сметка самото мислене и социални отношения на хората са различни спрямо климата. И тук ще ви дам още един пример в бъдещето, че примерно ако се промени има застудяване, това ще промени транспортните комуникации, мрежите на транспорт, речният транспорт, ще промени от нашето отношение към времето, към климата, дори може би някои биологични промени. Когато се открива новия свят, всъщност, поради различния климат, много от бактериите и много от вирусите мутират. И всъщност наказанието на инките, ацтеките, както казва Фернан Бродел, един от големите историци, е сифилиса, защото той е бил в много безобидна форма в античността, връща в много агресивна форма. Също случва и с чумата. Когато имаме малък ледников период, чумните локуси, където съответно тя е три вида чумата, бубонна, септична, и съответно бубонна, септична и белодробна и всъщност тези локуси се отключват и всъщност чумата до голяма степен е виновник за упадъка на късноримската империя и ранно-византийската, понятно Юстиниан, свързана е с климата. Историците по това време през 6 и 7 век говорят за изключителни промени в климата, за слабо светене на Слънцето, как гроздото се вкисвало рано, как тази звезда Слънцето всъщност най-голямото от звездите, така казва, че са християни по това време, няма култа към Сол Инвиктус и към Аполон и всъщност как тя свети с пол, как има снижение на температурите, как има застудяване, замръзване. Историците обичат да описват климатичните промени и кризи. И всъщност един френски учен твърдеше, че ако има около 4000 сведения за климатични промени в средните векове от 1000 до 1600 година, около 600 от тях са изцяло метеорологични, т.е. свързани с промяна в климата. Тоест, ако наложим тези извори, тези сведения, което аз бих се опитал, върху тези цикли, които ни дават точните науки, ние може да видим промените в климата. Това е правено, не е някакво откритие. Хърбърт Ламп е един от хората, един английски климатолог и учен, който прави това нещо и всъщност открива топлия период през 11-13 век. И всъщност науката днес е спряла, че има постоянни климатични минимуми, малки ледникови периоди и затопляния. Това обаче между големите ледникови периоди. Така че във втората половина на нашето столетие може би ще очакват малко по-ниски температури, а следващия век ще бъде по-топъл от сегашния, което не означава, че ще има някакви пагубни последици. Напротив, може би ще има още повече по-така големи условия за развитие на човечеството.
Както става 12 век. 12 век няма пандемии, няма болести, изключително плодородие. Това води именно до нарастване на населението, което е изключително спаднало отвъд Стара планина, между Стара планина и Дунав, и до появата на Асен и Петър, които са като стратиоти тогава по това време и проняри, изключително богати. Те отглеждат табуни коне за императора, виждат с Мануил Комнин. Това поне в книгата съм го описал. И всъщност води до увеличаване на населението. Огромен демографски потенциал. Само да отворя още една скоба. Учените, които занимават с демографията, също са много важни в този случай, освен тези, които занимават с пандемите и така болестите през вековете. Тези, които занимават с демографията, ако се погледне тяхната картина, ще се види абсолютно същия цикъл. През 7-8 век има намалено населението, да кажем, ако в климатичния оптимум, който съпътства Римската империя, възхода на Римската империя, по време на принципата и после домината имаме около 60 милиона население, после имаме едно намаляване на населението около 20 няколко милиона през тъмните векове, така че тъмни векове, когато има застудяване. После 11 до 13 век населението се дига изключително много, вече имаме едни описания, оставени за демографията в съответните държави и в крайна сметка черната смърт през 14 век, папа Климент VI така постановява в Западна Европа се описват жертвите от черната смърт и той се дава числото около 23 милиона души, т.е. от 70 милиона пак пада на около 30 милиона. Постоянно има една игра на цифрите, която върви нагоре-надолу през малки ледников период, който завършва 17-18 век. Имаме постоянно увеличаване и намаляне на населението, глад, болести, изключително трудни години, както и положителни години, когато има технически прогрес и развитие на човечеството. Никой не е мерил парниковите газове. Съдържанието на въглероден двуокис в стратосферата е минимално. Нашата цивилизация, по принцип живота на Земята, ние сме въглеродна цивилизация. Ако въглерод нямаше да ни има изобщо. Нямаше да има растения и растителност. Нямаше да има нищо, да. Аз мога ли да ви отговоря само набързо с интересен пример, значи тук може би трябва да бъдат питани палеоботаниците. Те ще ви отговорят, че в мезозойската епоха, когато са динозаврите, аз това много често се майтапя, климатът е с около 10-15 градуса по-висок, а въглеродните емисии са много по-високи. Има една растителност от папратов тип, която примерно папрати, които по това време консумират изключително, и това е една изключително зелена планета, изключително голямо количество въглероден диоксид, но въглеродният диоксид и парниковия ефект са много важни за високите температури и за въздуха, който дишаме. Ако го нямаш този парников ефект, ще има минус 18 градуса температура, ще всичко да е замръзнало и съответно нямаш да има растителност и живот на Земята. Така че парников ефект не трябва да се гледа само отрицателно на него, той е много важен ефект. И защо космосът е с много по-ниски температури, отколкото тук на Земята е въздуха? Именно поради този парников ефект. Това е точно затоплянето и охлаждането на Земята. И си мисля, че пак тук ще отбележа, че антропогенния фактор и хората сме твърде далеч от контролирането на този процес, защото още нямаме отговор как той се провежда. Имаме много цикли, много данни, много нахвърлени факти, имаме една така ограниченост в работата с тези неща, имаме отделно една популистка политика, която води изцяло финансов и материален характер. Навсякъде може да видим билборди, телевизионни предавания, свързани с това нещо, но в крайна сметка аз си мисля, че това е просто, едни общи приказки, които водят до големи финансови средства, нищо повече. Науката ще продължава да търси отговори, най-малко заради земетресенията, заради промяната на Луната, на Слънцето. И тук искам да отбележа, че ето в тази връзка за охлаждането и затоплянето, най-гениалната теория, която е доста популярна сред учените, но не се коментира днес, е циклите на Миланкович. Този голям сръбски учен от началото на 20 век открива, че всъщност ледниковите периоди през 50 000 години, т.е. ако има ледников период, той трябва да бъде, ако е бил 10 000 години преди Христа, сега трябва да бъде около 50 000 години, така той го изчислява поне. Той твърди, че всъщност Земята не се движи около Слънцето в еднаква посока, много често тя сменя оста си, сменя посоката и всъщност това води до захлаждането и до тези ледникови периоди. Явно има причина, но ние не знаем каква е тя все още. Така че науката ще продължава своята борба. От друга страна, въпреки религията, защото през средновековието, например, хората са отдавали най-често това на Божия гняв, на Божието наказание, на своите грехове. Винаги имало опити да се търси отговор за климата. Още Аристотел го търси в Римската империя. Той е създателя на метеорологията, на тази наука, на прогнозите за времето. А ние в средновековието и в средновековната българска държава и в Византийската империя много често има такива метеорологични прогнози. Ако Луната свети в еди си коя зодия, ще има добра реколта. Тоест хората в миналото са гледали повече звездите, колкото гледаме нещо днес. Хората са вярвали повече в Господ, хората са имали някакси по-дълбоко виждане, отколкото днес. Това е много повърхностно на нещата. Съжалявам, че го казвам, но е така. Но така е, на нас ни липсва цялостния подход. Освен това, ние имаме изключително
поведение и образование насочено към печалбата. Значи ние живееме в общество и в система, която, как да кажа, работи за да се самовъзпроизвежда. Ние нямаме интерес да опознаем света, процесите, които го движат и някак си отказваме да разберем, че сме една малка част от нещо много по-голямо. И е хубаво да го познаваме, да не правим големи... Тоест невежеството ни крие всъщност най-големите капани. На света обаче продължава да се занимава усилено и да прави пари от това, че човекът е твърде разрушителен фактор за климата на планетата. Възможно ли е според вас да сме твърде много и да произвеждаме твърде много боклук? В смисъл, възможно ли е да е вярно това, в което на Световната конференция на ООН за климата беше обвинена Европа от страна на африканските страни, на Бразилия, на Аржентина и така нататък, че европейците са виновни, защото на територията на Европа се е случила индустриалната революция, третата, четвъртата технологична революция и всъщност ние, тук европейците, сме виновни за бедността на останалата част от света и че ние всъщност сме повлияли на този климат. Вижте, това е много интересен въпрос. Той е изцяло в неолибералния дискурс. Ако трябва да отговорим, трябва да го разделим на 4-5 неща. Само искам да посоча, че ако някой човек е сериозен учен и анализатор и следовател, той не трябва да отива с готов отговор или да има нещо предварително, което мисли, че трябва да защитава. Трябва да стигне до около 10 на извода или 15 позиции за нещо, които може би са много повече, но човешкият не може да го прозре. Първо искам да посоча, че ако може би минат векове и погледнем като климатични историци на миналото, ще видим, че ние живеем в климатичен оптимум. Това означава, че ние сме в един период на експанзия. Днес експанзията е икономическа, не е политическа, т.е. няма войни, много често има икономически и ресурсни сблъсъци, това, което говорихме. И всъщност ние използваме абсолютно всяка една идея, всяка една кауза да преследваме материалната изгода и това е много опасно. Може би в захлаждането на климата, което ще настъпи след някой друг век, тогава ще има нови идеи, нови каузи, човечеството ще живее един катарз, ще се промени към търсене на нови земи, нови планети и така нататък. Също когато има захлаждане на климата през 16-15 век, тази натрупана енергия от 11 до 13 век през генуезските, защото още през 13 век има експедиция на братя Вивалди към Индия, защото те търсят Индия по това време, най-вече да покръстят. Има така един идеен момент да бъдат апостоли, да покръстят това население, освен да открият нови търговски пътища. Всъщност тази енергия ще бъде към откриване на нови светове. Това е в кръга на шегата. Какво ще се върнат с какви болести и пандемия, съвсем друго, защото ще се актуализира там другия ръчния климат. Това е съвсем друга тема. Но човек трябва да еволюира и да изживява тези неща. Има една теория, че болестите до голяма степен всъщност са един от факторите за еволюцията. Не винаги убиват човешки индивид просто и това всъщност е една от причините за възхода на стария континент. Но това е друга тема. На вашият въпрос всъщност за индустриалната революция, тя е продукт точно на такъв период на глобално захлаждане и на един малък ледников период, който тласка човека към откриване на нови енергийни източници. И всъщност това, което те твърдят, е точно обратното. Всъщност голямото откритие на хората в този период е тази индустриална революция. Днес се говори за много индустриални революции. Даже свалят индустриалната революция към 11, 12, 13 век още, така че този термин е много условен. Той, разбира се, е вкаран още от кръга около Тойнби и този кръг историци, но в никакъв случай европейците, напротив, те трябва да бъдат хвалени за това нещо, защото именно по този начин са увеличили населението и са спомогнали за развитието на планетата. Относно въпроса за демографията, тук ще има и много интересен пример. Смятало се, че когато планета стигне 1 милиард души, тя ще тежи много, ще пропадне. Така смятали тогавашните учени в миналото. Ето ви един отговор на период, който е бил много по-научен и много по-нематериален от днес. Тоест това са едни много лишени и от религия, лишени и от наука виждания, които изцяло обслужват материален интерес и са свързани с това, кой на го ще разреши, на кой на го ще изплаща репарации, кой на го ще разреши определени права, кой да замърсява, кой да има индустрия, кой да няма индустрия, кой да произвежда и кой да не произвежда. Това е. А Европа в случая, виждате, геополитически, за съжаление, мен това ме боли, след така наречената Бел епок, след Пръстовна война, тя е постоянно в губеща позиция, все повече и повече и всъщност много често тя плаща сметката на останалия свят. Тези климатични, изцяло климатични атаки срещу нея са насочени отново тя да плаща и да изсмукват последните ресурси от нея. Все още притежава, така да кажем, притежава своето първопроходчество в изкуството, в науката, в абсолютно всичко. Тя притежава патента на това нещо, но го губи постоянно. Тя губи своите ресурси, губи своята история, губи своята религия, губи всичко. И тук, вместо да рушим паметници в тази връзка, искам само това да обобщя, ние трябва да българите постоянно, ежедневно, да напомняме, че ние сме
не е даже толкова важно кой е писал азбуката и кой е създал, дали са гърци, Кирил и Методий, дали техния баща е, защото Гърция е западно понятие. Това показва неразбиране на цялата историческа епоха. Ние да напомняме, че сме част от тази православна цивилизация и сме дали писмеността и сме много важен фактор, наследници на една империя. И всъщност това е нашето основно нещо. И вместо да говорим постоянно да рушим памет, ние можем да говорим за Европа, която има каролинският си аспект, католически аспект и съответно православния аспект. Европа на християнство, което е част от Византийската и част от Каролинската империя. И всъщност трябва да се борим за тази Европа. Европа губи определено от тези климатични атаки, от тази тема за глобално затопляне, от тази тема за антропогенния фактор, за това, че европейци индустриалната революция довели до това. Напротив, европейци индустриалната революция донесоха тока, донесоха хинина, който бори маларията, която е резултат от климата и от валежите и блатата. Европейци донесоха именно лекарство срещу чумата, откритието на чумната бактерия. Така че това нещо не е само абсурдно грозно, то е обида за нас. И ние ако не се обиждаме, значи нещо не е окей в нашата политика. Ние просто сме необразовани и не може да мислим комплексно. Ние може би вървим малко назад исторически и това от невежество. Това е малко така... От груб материализъм и липса на знания. Ами, може ли да се каже, че едно застудяване или излизане от оптимума, климатичния оптимум, стимулира развитието на човечеството, на технологията по някакъв начин. Направлява историята. Така, Тоест има обратно въздействие. Не само климата върху хората, но и обратно. Да, така е. И всъщност историята е най-добрият учител в този случай, защото именно по време на великите преселения на народите се появява стремето, появява се хумота, появява се високото седло, появява се протосабета, рефлексния лактоза, нововведения в строителството, в оръжията, в нови агрикултури се появяват. После през малкия ледников период през 14-15 век вие видите какви огромни открития. Хората не са живели много добре тогава. Не си мислете, че в Ренесанса хората са живели по-добре, отколкото през 11-12 век. Точно напротив, истории се доказват и изследователите на средновековието, че точно обратното. Били са много тежки години. Кървави, 30-годишната война после, борбата между религиите, протестанство и католицизъм, но в крайна сметка това води до техническия напредък на хората, до техническата еволюция. И всъщност Европа тук заема главната роля и това е период, в който Европа се налага в останалия свят и води до нейното развитие. Така че днес ние се намираме в климатичен оптимум и като всеки климатичен оптимум има сблъсъци по вертикала, по хоризонтала. Те са днес икономически сблъсъци, борба за ресурси и така нататък. Всичко това, разбира се, не трябва да спира човешкия прогрес, не трябва да спира съответно научният прогрес, но тези неща, които днес се твърдят за климата, за глобалното затопляне, за антропогенния фактор, т.е. че човек е виновен за определени климатични промени, много често се смесват с, да отговоря до края на вашия въпрос, с замърсяването, което е фактор. Факт обаче, че човек някакси замърсяването успява да го оползотвори много добре. Ще ви дам конкретен пример, който аз лично съм се замислил за него, когато избухна според някой или не пандемията от COVID. Аз тук съм писал материали, имам свое виждане за нещата, но когато тя избухна, какво направиха хората? Всъщност използваха всичко това, което вадеха и плащахме пари за да чистят. Полимерите. Направиха маски, ръкавици, продаваха ги много скъпо. Едни същи компании. Всъщност това е доминация на едни същи големи компании, всъщност което се говори в икономически план, тук ще влезем в икономиката, така че е неофеодализъм, който притежава интернет пространство, както е Google, както е Facebook, който държи всъщност правата и това също с вредните емисии. Правата, аз разрешавам ти да правиш индустрия, т.е. това е феодал. Той не се нуждае от някаква индустрия, от някакво развитие, от някакви високи технологични открития. Той се нуждае от това да дава правото, дали можеш или не. Всъщност днес глобалният капитал се гони именно към това с зелената енергия, с глобалното затопляне, т.е. да дава разрешително, дали ти можеш да правиш вредни емисии или не. Имаше много такива конфликти. Между другото, било с природни бедствия, когато се изкупиха без пари земи, това беше имаше такива природни катаклизми, от които се възползваха големи хотелски вериги. Имаше случаи с автомобилни компании, които казваха, ние ще ви даваме въглеродни емисии, с батериите на колите сега в момента и с замърсяването с електрическите автомобили, с въглеродните емисии, разрешителните за тях. Тоест това е практикува една икономика без изходи. Дали тази икономика е добра за човечеството или не, това е спорен въпрос, но определено за едно материално общество тя е добра. За самия човек, индивида и неговото развитие, мисля, че тя е много, много вредна. Можете ли да дадете конкретен пример на климатични промени, които са въздигнали или съсипали, т.е. убили някоя империя? Аз мога да дам много примери. Дали те са напълно
исторически подкрепени или не, защото ние го нямаме на 100% истина. Някой, който казва, аз знам истината, знам отговора, това споковава истина, това е нещо, което показва, че този човек определено няма тези познания. Ето, че примерно климатичните промени водят до изчезване на много империи. Климатичните промени водят до появата на определени пандемични обстоятелства. Появата на черната смърт, на маларията, изчезването на Римската империя, както посочих, трансформацията на много империи. Но те водят и до възхода и появата на нови империи, до нови култури, до нови цивилизационни граници. Така че откриването на техническите открития, те са всъщност резултат на тези, според мен, на тези промени в климата. И ще ви отговоря веднага защо. Защото много често ние не можем да говорим, например, ако днес сме в техническо общество живеем, ако говорим за технически промени, много от тези технически открития са откривани по-рано. И говорим за китайската цивилизация, откриването на барута, за открития в класическия свят, после в Римската империя, но много често спрямо социалното общество и климатичните промени по това време, хубаво време, лесна обработка на почвата, плодородие, те не са приложими. В един период много специалисти казах, че всъщност ние говорим за открития за преоткрития. И всъщност в тези климатични минимуми много често има преоткрития на тези древни открития и тяхното приложение. Така че всеки един период от историята е много важен. Тук се връщам и правя една алюзия с темата за паметника. И ние не можем да отричаме с лека ръка даден период от нашето формиране като народ, защото народ, който отрича историята си, няма право на бъдеще. Така е определено. И всеки един период от историята, колкото и драматичен да ни се вижда той днес, защото нашата представа се формира все пак от медиите, от обществените настроения, от учебниците, които изучаваме в история, с които изучаваме история в училище. Но тази представа, тя не винаги кореспондира, отговаря на реалната представа. Един човек, ако се върне в миналото, аз много често се майтапя, че ето наистина един човек, ако използва машина на време, това е абсурдно, разбира се, но дойде в наше време, той първо ще бъде поразен от цветовете, които ние възприемаме, от бързината, от миризмите, от радиацията. Това е човешката еволюция. Той няма да може нито да даде храната, нито да диша въздуха, който ние дишаме. Ние сме еволюирали хората. И това е факт. Липсва дистанцията. Ние не можем да взимаме такива решения без дистанцията на времето. И трябва да ценим историята, защото тя ни дава този сравнителен анализ, да виждаме какво се случва в миналото, какво се случва в бъдещето, след като... защото много учени твърдят, че всъщност бъдещето преповтаря миналото до някъде, но разбира се с промени в него. Неща, които ние не можем да предвидим. Затова се появиха и черните лебеди в геополитиката. Така че науката е движеща сила и определено науката до голяма степен отрича това глобално затопляне, тези климатични промени, които са повлияни от човек. Човекът за сега все още няма тази сила, тази възможност, тези знания, умения всъщност да види целият надпис на тези климатични промени. Тоест той вижда една буквичка, камо ли да им повлияе по някакъв начин. Да, но се опитва да я управлява много добре и пак в името на печалбата, защото може би от миналия век, 70-те години на миналия век и дори по-рано, времето е дало възможност в метеорологичния му смисъл. Климата се използва като климатично оръжие. Сега говори се за ХАРП, говори се за някакъв руски отговор на ХАРП, които имат също някаква такава инсталация. Нарича се теория на конспирацията, но много усилено се твърди. Много хора вярват, че земетресението в Турция, последното, в което загинаха милиони и колко души, е предизвикано от човек. И това не е просто, как да кажем, някакъв безволеви отговор на природата, на земята и на физичните процеси, които се извършват там. Да, и между другото с бомбардировките в Югославия на времето хората вярваха, че промените в климата също се влияят от тези бомбардировки. Така е, може би човешкият фактор, пак казвам, и замърсяването влияе до някаква степен на екологичната среда около нас. Тоест как ние живеем. Защото ще ви дам един пример. Наистина, чумата до голяма степен се повлиява от климата, но тя се повлиява от замърсяването, от опадъка в римското общество. Но второто е предпоставка от първото. Другото, което е много важно е, че днес по-скоро не трябва да ни притеснява това дали ние замърсяваме толкова или не, а по-скоро от нивото, на което хората възприемат информацията, която осмислят. Тоест, тълпата се води по един
човек, който много лесно през социалните мрежи проповядва идеи, които не са доказани научно, а хората ги възприемат и вярват в тях. Това е много по-опасно, отколкото това, което ние говорим за човешкия фактор, глобалното затопляне, отколкото ние говорим за промяната на климата. Тоест, човек много често се поддава на наивни виждания. Даже има един фактор, така много интересен в историята, говорим пак за цикли, една закономерност, че когато настъпва опадъка в високата култура на Римската империя, хората се връщат по това време към вярвания, които са много по-стари, т.е. към келтски митологии, вярвания, които са много преди това. Ние всъщност в нашето време се връщаме към вярвания, стари теории, гадателства, предсказания от една епоха от преди 1-2 века, които бяха отхвърлени миналия век и бяха подигравани като нещо смешно. Виждате ли колко пада интелектуалното ниво на хората? Тоест, хората вече не вярват в авторитети, в учени, в имена, които са доказали своята. Те вярват в медийни личности, вярват в това, което аз ви казах, че 70-те години се случи с тези актьори, артисти, които с тези музиканти, които бяха накарани да проповядват. Продадоха идеята. В момента всяка една кампания се рекламира от такива хора и аз си мисля, че това така води до падане на авторитета на науката. Днес никой не иска да бъде учен, никой не иска да занимава с наука. А науката е това, което е движило прогреса и на Европа, и на света. Да, така е. Бихте ли казали какво се случи с Ал Гор, който продаде идеята за климатичните промени? Ал Гор в момента, според мен, е един преуспяващ бизнесмен, който има акции в едни от големите световни компании, получи Нобелова награда, чете лекции. Темата и с Нобеловата награда е много спорна. Хората, които следят тази тема, ще ме разберат, но въпросът е, че се налагат медийни личности, които водят до налагането пък на тези идеи и каузи сред хората. И хората, страха, който се насажда, т.е. не се работи през грозното страха, уплаха, а не чрез идеята за прогреса и бъдещето, всъщност в крайна сметка се подават на тези внушения. Ние трябва да ги видим по никакъв начин. Когато ти си обвързан изцяло икономически, по цял ден работиш, прибираш си от телевизията, облъчват с тези идеи. Те не само ще те разболяват, но в крайна сметка те карат да вярваш нещо, което после, когато ти се допиташ до някой учен и специалист, той ще ти каже, че не е точно така. И това е с всякакви теми. Да не кажа, че всякакви теми от икономически аспект. От фармацията, не искам да го казвам, но до климата. Да, за съжаление сте прав. Между другото, неимоверно, просто невероятно е какви количества пари, колко хиляди организации се занимават с това да ни продават тази идея. Ако холивудските звезди, известните музиканти и хора на изкуството са ни продали на времето идеята, днес това дава хляб на цяла индустрия. Тя захранва политически организации, НПО-та, преживяват от това много добре, въртят ценни пари и междувременно всичко това се случва на невежеството, на гърба на невежеството на човека. Дори до такава степен учените са изгонени от кабинетите, където се взимат решения, че си позволяват да взимат концепции научни, да ги обръщат само и само да обслужат корпоративния модел или стремежа да се спечелят пари. Надявам се да сме били интересни на слушателите ни и на зрителите ни с този разговор. Това е един много нетрадиционен подход и начин да се погледне на историята на човека и на процесите, които движат нашето общество, социума, как се формира, как се въздига, запада, изчезва съответно и се трансформира до основи. Можем ли да обобщим и да завършим така, че всъщност ние се намираме на прага на едно застудяване и че перките и фотоволтаиците, които се опитват да ни продадат, които много усилено ни продават в момента, няма да могат да ни изтоплят и че всъщност ние трябва да останем близо до научните постижения на нашата цивилизация и да търсим отговорите при учените. Науката е движещата сила в човешкото развитие. Мисля, че ние като европейци, като солидарни, да кажем, с Европейски съюз, идеята за Европейски съюз, много хора са солидарни, аз самия подкрепям това, което Европа е постигнала и трябва да бъдем солидарни с науката. Трябва да бъдем малко по-критични обаче. Определено трябва да бъдем по-критични от информацията, която ни залива. Много повърхностно взехме да гледаме и в личните отношения, не информацията, която ни залива. Станахме много материални. Много често изпуснахме и двата аспекта. От една страна забравихме религията, сякаш изчезна това нещо, а когато няма религия, има технологии, наука,
Появиха се обаче идеологии. Не трябва да бъдем заслепени от тези идеологии, които ни карат да отричаме, да мразиме. Не трябва да мразиме, трябва да обичаме хората, трябва да обичаме историята, трябва да обичаме човешките етапи, да не ги делиме на лоши и на добри, а да изучаваме всички, защото като отделим едните от другите, няма как да получим цялостна представа, както и за климата, така и за човешката история. И най-вече да не рушиме, защото това ни връща в едни много по-назаднали години, така назадничеви години, които водят до скотяване и до упадък в обществото. Това определено е така. И в крайна сметка трябва да търсим прогрес. Развитието. Както искаме личност да се развиваме, така да постоянно да бъдем критични, да се интересуваме, ако някоя тема е ни интересна, да прочетем, разбира се, дадени научни гледни точки, колкото да е трудно днес това нещо, да се здобиеме с такава литература. За съжаление, пак казвам, залива ни информация от всякъде. Всякаква информация ни залива, но трябва да бъдем малко по-критични. И накрая, какво ще пожелаете на българите през тази нова година, която започна преди няколко дни? Аз си го пожелавам от няколко години поред да запазим българския дух и българската държава. Това е така надеждата ми, най-вече тази православна цивилизация, от която ние сме част, и да продължаваме да устояваме българското в нея, защото това е нашата голяма заслуга. Каквото и да говорим за древни цивилизации, народи, да го се мъчиме да го докажем, ние трябва да устояваме това, което сме постигнали в историята, което е нашия принос, защото в момента ни го отнемат. Това поне така си пожелавам на себе си, и на колегите, и на българите да запазиме това, което сме постигнали през вековете. А как конкретно да стане това? Прощавайте, че ви връщам пак на въпроса. Ние много често чуваме тези пожелания, но младите хора, които ни гледат, ще ме попитат веднага какво точно има предвид този човек, какво точно да направим. Няма как да стане, трябва да се води държавна политика. Нататък вече отговора могат и зрителите си го дадат. Добре. Много ви благодаря за това гостуване. Благодаря ви за интересния разговор и на традиционния подход към темата. На вас, уважаеми зрители, пожелавам още веднъж успешна година и се надявам, че скоро ще мога да ви предложа следващия интересен събеседник. Междувременно пишете в нашия телеграм канал Свободен глас какво ви интересува и какво бихте искали да чуете и научите през идните месеци. Благодаря ви още веднъж и успех!